Здравейте, драги приятели! Ще поговорим за вероучението. Блажен е они народ, на когото Господ е Бог. И наистина е блажен. Бог се разкрива на човеците в свещеното писание, Библията. Бог дава на мъдрите мъдрост, на разумните знания. Всичко е от Него и всяко добро даване идва от Отца на светлините. Но човеците, които живеят в тъмнина, мразят светлината и не отиват към светлината, защото не желаят да се разкрият делата им, защото са лоши. Това е причината, поради която много хора не обичат тази книга, Библията, защото тя изобличава техните лоши дела, а те се надяват, че ще могат да се скрият. Но всеки един от нас, когато затвори очи, ще застане пред Божия престол и ще отговаря за делата си, за злите думи и мисли, които са излезнали от сърцето и от устата му. Води се спор по медиите да има или да няма вероучение в България. Въпреки събраните повече от 500 000 подписа, антихристите, които представят себе си за атеисти, са против това вероучение и не признават тези подписи. Но и по църквите се постъпва фалшиво и лицемерно. С очите си видях и мнозина се оплакват, че в православните църкви са поставени тетрадки, подписи да има или да няма вероучение, два листа, които отдавна са попълнени, и повече място, където хората да се разписват, няма. Горкови, които пречите на вероучението. Вашето желание е българските деца да останат духовно слепи и сакати. Господ ще ви държи сметка в съдния ден, защото е предупредил. Горко на оня човек, който съблазни един от тия малките. А вие съблазнявате децата на целия народ. Когато един народ слуша и изпълнява Божиите заповеди, този народ е блажен и благословен. Това обещание е записано в Петокнижието, известно на евреите като Тората, в Петата книга, Второзаконие. Там, чрез Моисей, Бог е казал на хората какво трябва да правят, за да им е добре, да живеят дълго на земята, да бъдат благословени. И ги е предупредил, че те, ако не вършат това, което Бог им казва да правят, ще бъдат проклети, ще бъдат преследвани, ще бъдат гонени, ще бъдат нещастни, с две думи. Съобщава се по медиите, че всеки втори или трети българин е преживял психична депресия или страхова невроза или някакви други психични разстройства. Всеки втори или трети българин. Вярвам, че е така. Защото българите, голяма част от българите, нямат духовна защита. Искаме или не искаме, вярваме ли или не вярваме, във Вселената се води една жестока война за всяка човешка душа.
Казвам ви това от опит. Знам, че е така. И всеки човек трябва да се определи на коя страна да застане. Трябва да избере дали да застане на страната на живия, възкръснал Господ Исус Христос, когато аз съм видял и съм разговарял с Него, или да застане на страната на духа на Антихриста, който сега шества по целия свят. Един призрак, който обикаля Европа и света, за да подготви човечеството за онази голяма касапница, която в Библията е наречена Армагедон. От вашето решение на коя страна ще застанете, ще зависи съдбата ви и в вечния живот. Не се заблуждавайте. Животът на човека не е 70, 80, дори 100 и 110 и 20 години. След като затворим очи, животът продължава в друго измерение. И е много важно къде ще прекараме вечността. Условията, които Бог е поставил на човеците, не са толкова тежки, за да наследят вечността. Когато Господ Исус Христос беше разпънат на кръста, Той със Своята жертва раздели човечеството на две. Една част, която беше от лявата му страна, която го хулеше и го отвърляше, и другата част, която беше от дясната му страна и която част го приема и го моли, той да си спомни за нас, когато дойде в царството си. Тези двама разбойници, злодеи, наречени в Библията, които са били разпънати заедно с Господ Исус Христос, символизират двете части на човечеството. В България човеците също са разделени на две. Едни са за вероучението, а други са против вероучението. Едните желаят тук на земята и във вечността да бъдат с Господ Исус Христос, с Неговата църква, с Неговите свети, а другите желаят да бъдат с Неговите противници, убийци, престъпници, да бъдат с Сатана, с Антихриста и с всички лъжепророци. Войната е на живот и смърт. Като не искат противниците на вероучението децата да бъдат благословени и да бъдат спасени и записани в книгата на вечния живот, те ги лишават от живота. И в съдния ден ще бъдат обвинени като убийци на българските деца. Некъде, ако не се лъжа, в православен мисионер, преди 9 септември почетах, че в град Тамбов е имало паметник на Юда Искариотски, предателя на своя учител Господ Исус Христос, като е бил обявен за първият революционер на планетата. Но Библията казва, че първият революционер на планетата е Каин, понеже неговите дела били зли, а делата на брат му добри, той му завидял и го убил. Тук искам да ви кажа, драги зрители, че всеки човек, който убива, убива брат си. Библията казва, че всички ние сме сътворени от една кръв. Дошли сме от Адам и Ева. И всички човеци сме братя.
И когато някой вдига ръка за да убие някой човек, той убива брат си. Но в никой братоубиец Бог не благоволява. Замислете се, защо е тази омраза срещу християнството? Помислете, защо е тази огромна омраза и срещу еврейството? Научаваме, че в бившия Съветски съюз са били взривени 60 000 храма. 60 000 храма. Имало е план за избиването на 30 милиона християни. Дали се осъществил този план, не знам. Но във Втората световна война са загинали около 30 милиона съветски граждани. Ту казват, че са 25, ту че са 27, ту че са 28, по-непълни данни. Правителството на Хитлер в 1942 година решава да унищожи 11 милиона евреи в Европа. След Втората световна война равносметката е 11 милиона загинали германци. Верни ли са думите на Спасителя? С какъвто съд съдиш, с такъв ще те осъдят. Защо е тая омраза срещу християните? Какво учи Господ Исус Христос? Цялото му учение е концентрирано в две заповеди. Да възлюбиш Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум и с всичките си сили и своя ближен, както себе си. Да обичаш ближния си, да обичаш човеците, както обичаш себе си. Толкова ли е страшно това учение? Защо мразите Господ Исус Христос? Аз съм задавал този въпрос на атеисти. И те заявяват, че го мразят. Със своята омраза те доказват, че той е жив. Но когато ги питам в какво го обвинявате, мълчат. Не знаят. Просто го мразят. Отговорът е, че в тях живее духът на антихриста. И така, онези от вас, които са за вероучението, в тях живее Христовия дух. А онези, които са против вероучението, в тях живее духа на антихриста. Среден път няма. Неутрални няма. В съдния ден Господ Исус Христос казва, че ще постави едните човеци отляво, а другите отдясно. Тези, които са отдясно, ще им каже: влезте в радостта на Господаря си. А на онези, които са отляво, ще им каже: идете от мен проклети във вечния огън при вашият господар дявола. Може би ще се усмихнете и ще кажете: няма дявол. Това е най-големата му лъжа. Да се маскира, че го няма. Но когато бъде разкрит, се представя за носител на светлината. Духовната война е факт. Защо воювате против вероучението? Страхувате се децата ви да не би да научат истината за Спасителя. Да не би да тръгнат в пътя на добродетелите. И да бъдат унижавани или подигравани, че вярват в живия Бог. Как така ония атеисти, които твърдеха, че са свободомислещи, а наричаха нас
християните суеверни, сега станаха суеверни. Тук ще се спра да кажа няколко думи за суеверието. Суеверието няма нищо общо с вярата в Бога. Вярата в Бога е дар от Бога. Бог привлича човеците и им се разкрива по един или друг начин. Той се е разкрил на човеците в Библията, в Светото Писание. Той се разкрива чрез духовния опит. Самата Библия казва: опитайте и вижте, че Господ е благ. Потърсете го и ще го намерите, ако го потърсите с цялата си душа. Как можем да потърсиме Бога? Имаме проблем, боледуваме от неизлечима болест, отиваме в храма, молиме се или у дома, викаме към Бога, покаяваме се, съжаляваме за греховете, които сме извършили, молим за прошка, молим за изцеление и получаваме изцеление. Аз съм изцеряван по този начин. И съм свидетел на стотици такива изцерения. Ето Господ свидетелства за себе си. Духовният опит показва, че Господ е жив и отговаря на молитвите на ония, които го търсят. Защото он е, който идва при Бога, трябва да вярва, че той богато възнаграждава човеците, които го търсят. Другите не го търсят от гордост. Те казват, че нямат нужда от никакъв Бог, че нямат нужда от никаква помощ. Свидетел съм на такива хора, които казваха: акъл не ми давай, дай ми пари, когато имам пари, ще си купа и здраве, и щастие. Но тези хора се разболяха от рак, от неизлечими болести, и тогава ги попитах: сега имаш пари, можеш ли да си купиш здраве? Ами не мога. Чак тогава разбраха, че не могат. Чак тогава разбраха, че човека не е с неограничени възможности, както на времето ни учеха. Човека е с неограничени възможности. Няма такова нещо. Човека е ограничен и в пространството, а и във времето. И така, драги приятели, ти на коя страна си? Ти от лявата страна ли си на Христос или от дясната? За да отидат човеците от дясната страна, трябва да чуят за нашия Спасител. Някои проповядват, че ние, човеците, не трябва да правим абсолютно нищо. Господ е промислил, Той е изработил нашето спасение и ние трябва сега да лежим и да чакаме да ни спаси. Няма такова нещо. Той е заповядал. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Но братята православни свещеници казват: ами да дойдат при нас. Защо ние трябва да ходим при тях? Ами защото Господ го е казал. Трябва да се проповядва на този народ. Учителите и директорите казват: няма нужда от вероучение. Вероучението ще обърка хората, ще обърка децата. Малко ли са натоварени тия деца, че трябва да ги товариме още съзнание за някаква си вяра? Разбира се, това е така, защото 90% от директорите са антихристи. Голяма част от учителите са антихристи. И те желаят да не бъдат сами в огненото езеро, а да заведат и своите ученици там. Но ще дойде това време, за което Господ говори, че децата ще възстанат срещу учители и родители. И може би България ще въведе вероучение тогава, когато децата започнат да избиват учителите. Ние виждаме и чуваме какво става по училищата. Оръжието, което е внесъл сина на световния шампион Галабин Боевски в училището, показва, че такова нещо съществува
и че това е само едно предупреждение към противниците на вероучението. Защо се увеличава агресията в децата? Много просто. Защото децата нямат духовни спирачки. Библията говори за една добродетел, която се нарича себе обуздание. Как могат да бъдат научени хората на себе обуздание? По никакъв друг начин, освен чрез вяра в Бога и освен чрез страх от Бога. Но не страх да трепереш, че Господ ще те порази, а срам от Бога, че ще съгрешиш. Свидетел съм на конференции за вероучение, да или не, и за съжаление трябва да ви кажа истината, че съм напълно разочарован от всички доклади, които бяха изнесени там. От православната църква, от евангелски църкви, от католическа църква, от професори, от Министерство на образованието и от други организации. Всички, като наговорени, твърдат, че децата можело да учат вероучение, но да не вярват в Бога. И какво ще учат? Нали самата дума означава вероучение? Децата да се запознаят с вярата на бащите си, на родителите си, на дедите си, на прадедите си, какво са вярвали нашите праотци. Когато един народ и една страна се обърнат към Бога, те получават благословение. Жив пример за това е израелския народ. Да учат децата вероучения да не вярват в Бога е все едно българските деца да учат история за великите български царе и държавници, но учителите да им казват: да, това е историята на България, но вие не я вярвайте. Не вярвайте, че цар Борис е покръстил българите, не вярвайте, че цар Симеон е възвеличил и е бил велик цар и така нататък. Това ли искате, господа професори? Децата да учат вероучение, но да не вярват. А какво казва Божието Слово? Вярата идва от слушане, а слушането от Словото Божие. Слушах един архимандрит, слушах и професори, които казах: абе то вярата е ли я имаш или я нямаш. Не може да ти я сипат. Не може, ама може. Господ казва, че идва от слушане на Божието Слово. И защо се противите това Божие Слово да влезне в училищата на България? Противите се да не би да израснат български деца и младежи, които да бъдат с чисти ръце и с непорочни сърца и да ви изобличат, че вие, господа, живеете в пълен мрак и в тъмнина. От това ви е страх. Ще ви цитирам. Разбира се, вие може би ще кажете, че не е било точно така, но аз си спомням, че на априлския пленум покойната дъщеря на Тодор Живков, Людмила Живкова, каза: управляващите върхушки на всички народи винаги са били против духовното възраждане на собствения си народ, защото при възраждането на народа ще се явят
други личности, които има опасност да ги изместят. Затова не искате вероучение. Защото ще се родят в България личности с чисти ръце, с непорочни сърца и вие ще видите колко жалки сте понекога пред тях. Това е закономерност. Библията казва, че пияниците мразят въздържателите. Интересно е, че въздържателите не мразят пияниците. Съчувстват им, молят се за тях, а пияниците мразят въздържателите. Също така, Библията казва, че ония, които обичат тъмнината, мразят светлината. Знаете приказката на Стоян Михайловски за светулката и бухала. Пречиш, защото светиш. Това е причината. Пречиш, защото светиш. И всеки един, който дръзне в България да проповядва вероучение или преподава вероучение на децата, веднага настръхват бухалите срещу него. Защо? Защо? Ето, свидетели сме в едно училище в квартал Дружба. Попитахме учителките, има ли разлика в поведението на ония деца, които учат вероучение, и тези, които не учат вероучение. До един отговориха заедно с директорката. Има разлика. Други са, по-кротки са, по-внимателни са. А една от тях каза, душичките им стават други. Това не искате вие, които сте против вероучението. Душичките на децата да не станат добри. Това, че моралното падение е на лице в България, една от причините е това, че децата не учат вероучение. Те нямат спирачки, те нямат задръжки. Те не разбират какво е грях, което е зло и какво е добро. Как да го различават? Обикновено се проповядва, че българските деца трябва да бъдат разкрепостени от Божиите заповеди. Да бъдат свободни. И как се разкрепостиха българските деца? Закрепостиха се към алкохола, към цигарите и към наркотиците. Разкрепостихте ги от Библията, от Божиите заповеди и ги закрепостихте на друго място. Не ме разбирайте криво, че имам нещо против руския народ, но статистиката говори, че за 70 години от една вярваща страна с висок морал, руския народ е отишъл на първо место по аборти, по разводи и по употреба на концентриран алкохол на глава от населението. Ето към какво води унищожаването на вярата в хората. Може би България е на второ место. Казвате, господа професори, така е по целия свят. Не е така. Ние получаваме информация, че в Финландия извънбрачните деца са между 1 и 2%, а в България 51%. Има ли разлика? В Швеция се чака за осиновяване на дете
от 10 до 15 години. А в България има достатъчно, но не ги дават. Защо Бог е наредил тия морални закони? Този въпрос ми е бил задаван. Бог е наредил, за да има здрав морал, един мъж за една жена. Така казва Господ Исус Христос. Писано е, когато един човек намрази жена си, може да й даде разводно писмо и да я остави. Но Исус казва, ако я остави, прави я да прелюбодейства. И тук, в еврейската история, е записано, явил се един младеж там, който казал, Мойсей казва това, но то не е така, а е инак. Нема такова нещо. Не дейте да изопачавате думите на Господ Исус Христос, защото за всяка такава лъжа ще ядете бой и ще се чудите защо хората не ви уважават. Не е казал така. Прочетете 5 глава от Евангелието на Матея. Писано е, не убивай, така е казал Мойсей. А Господ Исус Христос казва, всеки, който се гневи на брат си, е човекоубиец. Който нарече брат си безумен без причина, ще бъде виновен за гената огнен. Той е подсилил значението на тия думи на Мойсей, а не ги отхвърлил. Потвърдил ги, но когато децата не знаят истината, могат да бъдат много лесно манипулирани. Напоследък и в България и по целия свят се надига антисемитски настроения. Евреите искат да се забрани Христовото учение, да се забранат Евангелията, без да си дават сметка с че точно това е една спирачка срещу антисемитизъмът. Разговарях с една жена с висше образование, която работеше в държавната библиотека и тя ми каза, брат Петре, аз много мразя евреите. Евреите са виновни за всички войни на планетата. Аз знаех, че тя ходи на църква в Храм паметникът Александър Невски, там съм я виждал и я попитах. Вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? Разбира се, че вярвам. Вярваш ли, че Дева Мария е майка му и че той е роден от Святия Дух и девица? Вярвам. Вярваш ли, че апостолите Христови са негови ученици? Вярвам. Вярваш ли, че Мойсей е Божи пророк? Разбира се. Вярваш ли в пророците? Вярвам. Ами, сестро, всички те са евреи. И как ще са евреи? Ами, евреи са. Виждате ли какво искате? Народа да не знае това, за да бъде много лесно манипулиран. Да, но те са убили Господ Исус Христос. Убивали са пророци, убивали са апостолите. Истината е, че те не са ги убивали, но са ги предавали. Но народа не ги е предавал. Предавали са ги ония непокаяни фанатици, които Господ Исус Христос е изобличавал, защото са живеели в тъмнина. Но тази тема е много голяма. Може би друг път ще разговаряме за антисемитизъм. Въпреки това, знам, че ще ми кажете, ами германския народ нали беше християнски народ, защо избиха 6 милиона евреи? Ами причината е пак в тях. Години наред, едно издателство бълва хули против християнството от своя седмичник
но Фред. Най-големите сатирици в цяла Европа. Евреи, академици, учени, литератори се изпреварват да пишат в този седмичник статии и гаври и подигравки с християните. Ето кой настрои германците против евреите. Искам да ви кажа за един пример. Разбира се, световната общественост счита, че Ал-Кайда са виновни за взривяването на небостъргачите на 11 септември 2001. Те са изпълнителите, но виновниците са други. Така казва Дейвид Улкерсън и неговото предупреждение. През месец януари, ако не се лъжа, 2000-та година, че Нью-Йорк ще бъде наказан, се изпълни. В своя проповед Дейвид Улкерсън съобщава, че едно сборище в един нью-йоркски парк се събират антихристи, сатанисти, около 80% от които са евреи. Събират урината си в един варел и там в урината потопяват едно разпятие с Господ Исус Христос, донесено от католическа църква. След това донасят една икона на Света Богородица и я намазват с слонски изпражнения. Това е било известно на Дейвид Улкерсън. За това светотатство, за това коштунство и за това, че Нью-Йорк мълчи, Нью-Йорк ще бъде наказан. И беше наказан. Бог няма да остави сина му да бъде поруган. Прочетете си внимателно втория псалом. Внимавайте да не разгневите Божия син, за да не погинете в пътищата си. 2000 години антихристите разгневяват Божия син и гинат по пътищата си. Затова децата на България трябва да учат вероучение, да внимават, да не разгневяват Божия син и да не гинат по пътищата си. Понеже заговорихме за катастрофи и загиване по пътищата, не знам точната статистика, но преди няколко години имаше такова съобщение, че за 10 години по пътищата на България са загинали 16 000 души. На нова година, 2007 година, министъра на вътрешните работи и началника на КАТ, не си спомням по коя телевизия, обещаха, че те ще намалят на половината катастрофите по пътищата и жертвите от тези катастрофи. 2007 година завършва с 1006 загинали по пътищата и около 9-10 хиляди тежко ранени. Ето какъв е резултата от това, че човеците разгневяват Бога, хулят Бога, не се съобразяват с Неговите закони и казват, не ни интересува Неговите заповеди. Не ни интересуват Неговите заповеди. Господ Исус Христос казва в една проповед на планината, че има два вида домостроители,
Едни, които градят къщата си на канара, и други, които я градат на пясък. Тези, които градят на канара, са ония човеци, които слушат думите на Спасителя и ги изпълняват. А други ги слушат, но не ги изпълняват. И когато завали дъжд, когато духнат ветровете и дойде бурята, тези, които са построили къщата си на пясък, къщата им ще рухне и рухването ще бъде голямо. А тези, които са построили къщата си на канарата, като са изпълнявали Божиите заповеди, къщата им няма да се помръдне. Тя ще устои. Но как да построят българите къщата си на канара, когато не знаят Божиите заповеди? Как да ги изпълняват, като не ги знаят? А как да ги научат без вероучение? Затова е необходимо вероучението. Библията беше наричана лъжлива книга, измислена през средните векове, да заблуждава работническата класа и трудовото селячество. Религията беше наричана опиум за народите. Но разкопките в Кумран доказаха, че не е написана в средните векове, защото имаше свитъци, които са още от преди Христа. Така доказаха изследванията на учените мъже. А тези, които проповядваха, че религията, която е възстановяване на връзката с Бога и приобщаването ни към Бога, е опиум за народите, разбраха какво е опиум, когато децата и внуците им станаха наркомани. Тогава разбраха какво е опиума. Разбира се, има и наркомани в семейства на християни, но там те са изключения. Там те са изключения. И сигурно не е без причина, защото не са обърнали внимание или родителите, или самите деца, сериозно внимание на Христовите заповеди и на Христовото учение. Но най-страшното е, когато човек се изправи през некоя трудност, от която няма изход. Търсите изход при лекарите, разболявате се от неизлечима болест и те ви казват: ние сме до тука. В световната медицинска практика няма и церено тази болест. Онези, които са учили вероучението, знаят, че това е така. В световната медицинска практика няма и церени, но в Господната практика има. Те отиват при Бога с вяра и това, което е невъзможно за лекарите, е възможно за Бога, защото за Бога всичко е възможно. Онези, които не са учили вероучение и не знаят, търсят и те духовни пътища, но ги търсят на погрешен адрес. Търсят ги при екстрасенси, търсят ги при врачки, търсят ги при гадатели и състоянието им се влошава. При мен дойде на времето моя началник и казва: знам, че ти си вярваш човек, моят тъст изчезна, търсим е го вече 3 денонощия, никъде не можем да го открием. Съпругата ми казва да замина за Петрич и да питаме Ванга
къде е нейния баща. Какво да направя? Отговорих му. Томе, ако отидете при Ванга, ще го намерите, само че умрял. Ако отидете при Бога, ще го намерите, но жив. Това кажи на жената. Той казал, и те отишли в църквата. Молили се за този човек и на сутринта той бил намерен, паднал до едно поточе, човек отишъл за гъби, получил инсулт, парализирал се и там лежал до поточето. Най-трудно му било, че не можел да мръдне да пие поне вода, но жив. Намериха го и този човек се възстанови. Уверен съм, че ако беше отишъл при Ванга, щяха да го намерят, но не жив. Бог е заповядал. Не ходете при врачки, при гадатели. Не ходете. Не се осквернявайте. Какво става, когато човек отиде при врачка, при гадател? Осквернява се. От какво? От нечист дух. И този нечист дух започва да го тероризира. Той иска чрез него да се прояви. Първата проява е безпричинен страх. Човек си стои в стаята и изпитва страх. Няма никаква причина. Друга причина е главоболие. Безпричинно главоболие, което не се влияе от никакви медикаменти. Или се появяват шумове, тропаници, неидентифицирани гласове и човека тръгва към психиатрията. Врачките, гадателите, екстрасенсите, те са вратички към психиатрията. Така казва Господ, така казва Словото му. Че уния човеци, които търсят помощ от врачки, гадатели, баячи, хипнотизатори, екстрасенси, стават врагове на Бога. Вчера беше църковния празник на светите братя Кирил и Методий и по телевизията казаха 5-6 минути за двамата просветители на славянските народи. А всички медии съобщаваха за врачката Ванга, за нейната църква, за нейните пророчества и за музея, който нейните последователи са открили в Петрич. Вие, които ме слушате, нямате работа там. Не отивайте, защото после ще имате проблеми. Но ние ще имаме отделно предаване специално за врачката Ванга. Никаква пророчица и никаква светица не е Ванга. Никаква безсребърница е, защото е получавала пари за нейните гадателства. И тук искам да ви кажа, драги зрители и ученици и деца, недейте да вярвате на тая лъжа, че кристалите, че пирамидите имат някакви вълшебни тайни свойства или лечебни свойства. Няма нищо подобно. Просто зад кристалите се крият падналите ангели или дяволите, които или гадаят, или реагират по някакъв начин. И само това искам да попитам последователите на Ванга. Ванга гадаеше
върху захарче, върху което онзи, който желая да се осквени с нейното гадание, трябва да спи, да спи. И тогава тя взима това захарче и започва да гадае. Защото захарчето е от кристали, захарни кристали. И това е една измама и една лъжа, че в захарчето има някаква информация. Никаква информация. Лукавия и подава тази информация. Един мой познат му откраднаха касетофона, той отиде при нея да я пита къде е моят касетофона. А тя му казала: сега е дошла баба ти от онзи свят и ще ти каже къде е касетофона. Той отговорил: не искам да разговарям с баба си. Аз съм християнин. Бог е забранил да се говори с мъртвите. А Ванга му отговорила: аз пък говоря с мъртвите и така познавам. Кой пророк, кой свещеник, кой светия е гадал на захарчета и е пророкувал, като е разговарял с мъртвите? На мой приятел и мой колега, сестра му пострада при трудова злополука и майка му го помолила да отиде при Ванга да пита дали ще оцеле. Когато застанал пред Ванга, тя се смутила, объркала се и всичко това, което му казала, било лъжа. Накрая тя се обърнала към него и казала: ти, който си благословен от Бога, какво търсиш при мене? Изобличение от слугата на лукавия. Ти, който си благословен от Бога, вие, които сте благословени от Бога, какво търсите при врачки, гадатели и екстрасенси? Какво търсите при тях? Вие, които сте поклонници на Ванга, ето тя казва, че християните са благословени от Бога. Защо не й повярвате? Нали и вярвате на чудесата, които е вършила? Вярвам, че почти всички българи сте били в Рилския манастир. Погледнете от външната страна на църквата, от южната страна, и вижте кой стои там зад врачката, при врачката, и кой подбужда човеците да ходят при врачките. Сатана и неговите служители. Сатана и неговите слуги. Те са, които оскверняват хората, за да може човеците да бъдат обладани от злите духове и тия духове да ги измъчват, да се изявяват чрез техните тела и накрая, ако не се покаят, да бъдат погубени душите им. Това е задачата. Човешката душа, казва Библията, струва повече от богатствата на целия свят. Хората се борят за богатствата, за златото, за диамантите. А една човешка душица струва повече от всичките диаманти и злато на целия свят. И затова е такава жестока борбата между Сатана и между Божиите ангели. Вашата душа, скъпи приятелю, е много ценна за Бога. Затова отстранете се от дяволите и обърнете се към Бога. Но как да се обърнем към Бога, като не знаеме, като не учиме вероучение? Купувах си млеко от една съседка в Долно Камарци
И една вечер отидах малко по-късно. Там беше нейната внучка Николета. И я попитах, как е детето, добре ли е, здраво ли е, а тя отговори. Нещо го плаши нощно време, пищи нощно време. Не е добре това дете. Аз се обърнах към Николета и казах, искаш ли да спиш спокойно? Разбира се. Хайде сега да се научиме, да се прекръстим и да кажем, Господи Исусе Христе, подари ми мирен сън. Подари ми спокоен сън. Детето повтори след мене няколко пъти и аз си отидах. Мина около един месец, бях седнал там на една пейка с едни хора и разговаряхме. Това 4 годишно дете дойде при мене, погледна ме в очите и каза, аз вече спа спокойно. Разбирате ли какво става, когато едно 4 годишно дете се обръща към Бога? Бог му дава мирен, спокоен сън. Тази година, на рано пролетта, ни поканиха да отидем в един дом, едно детенце, се страхувало, плашило се от светлината. Майката ни разказа, че един техен познат, като дошъл в тях и видял как са разположени леглата и особено леглото на детето, казал как е възможно това. Вие не знаете ли, че магнитните силови линии на земното кълбо действат на съня, на спокойствието на хората? И тя повярвала до някъде, но след това дошла и една жена, която е убедила да направят така, че кревачето на детето да бъде поставено така, че магнитните силови линии да му действат най-правилно. Но тогава детето се влошава и почва да се страхува от светлината. За да бъде изцелено детето, майката търси литература и попада на книгата на Петър Дънов. Опитват се да помогнат на това детенце, но никакъв резултат. Направихме едно отричане от наследствени грехове. Обяснихме им, че всичко това са дела на врага на човешкия род. Помолихме се за детенцето и си отидахме. След около един месец тази майка се обади и каза, искам да ви благодаря, защото аз, детето ми, мъжа ми, майка ми, сме тотално освободени. Детето е радостно и вече ходи на детска градина. Какво се е случило с този дом? Майката е търсила контакт с Бога, но е попаднала на някой окултист, който и е препоръчал този път, но този път е грешния път. Това е погрешния адрес на Бога. Дънов, Ванга, Врачки, екстрасенси, гадатели, това са погрешни адреси на Бога. Адреса на Бога се намира в Божия храм. Намира се в тая книга. Тук е адреса на Бога. Тук търсете Божието. Бог е вложил в човека това желание да се свърже с отвъдното, да се свърже с Бога, да се свърже с тайното. Това желание на човека го води да открива нови и нови тайни. Той му е казал да обладае земята. Но аз вярвам, че Бог е искал в плана си човека да обладае вселената и да ръководи вселената
и да застане на мястото на ангелите, защото вярвам, че всяка планета се ръководи от някой ангел. Разбираш се, с висш ранг. Но когато човек е отстъпил от Бога и се е отчуждил от Бога, тогава той е предал нашата планета на лукавия, той да се разпорежда с нея и той да ни лъже и да ни мами по един или друг начин и е измислил хиляди такива хитрини, с които да отклони човека от верния път. Слушах, че в американските банки учили служителите да познават само истинските банкноти. Но толкова добре да ги познават, че щом ги пипнат да разберат тази банкнота истинска ли е или е лъжлива. Има хиляди лъжливи религии. Има хиляди фалшиви учения, както казва светия апостол Павел, лъжливи ветрове на измамни и лъжливи учения. Ако човек не познава истинското учение, ще се обърка в този свят. Затова е необходимо да се учи вероучение. Да се знае истината. Един човек, който знае истината и познава вероучението, няма да могат да го заблудят нито мормони, нито монисти, нито кришнари, нито дановисти, нито висарион, нито кой да е лъжепророк. Защото той ще знае истината. Затова е необходимо българските деца да знаят истината, да познават Христовото учение, за да бъдат опазени от тези вълци, облечени в овчи кожи, които разкъсват децата на България. Вълци, облечени в овчи кожи, еретици, антихристи, дилъри, мафиоти. Може ли едно дете, един ученик в 9-ти клас, когато го пита неговия класен наставник, ти какво искаш да направиш със себе си, какъв да станеш, той да отговори, аз искам да стана мутра. Това ли е идеала на днешната младеж? Това ли е идеала на младежите? Наистина човек е призван да се стреми към съвършенство, да се стреми към равноангелски живот. И ние знаем от житията на светиите, че мнозина са достигнали такъв живот. Разбира се, съвършенство такова, каквото има нашия Спасител, никой не може да достигне, но да има такъв стремеж към този живот, а не стремеж към мърсотията, стремеж към пороците, стремеж към извратеното, към нечистото. Това са двата пътища. Или човек върви в един или в другия. Учуден съм. За някои наши сънародници, с които пътувах по чужбина, от техното страшно духовно невежество. Страшно. Когато разглеждахме Ермитажа, Третаковската галерия, Дрезденската галерия, те минаваха покрай тия чудесни платна с библейски сюжети, както каза една наша сестра, като на манифестация. Нищо не разбирах. Защо? Защото не са прочели Библията. Хора с висше образование. Един от тях беше с две висше образования. Преди два дни гледах един професор, говореше по националната телевизия, много уважаван от нашия народ професор Божидар Димитров. И един слушател му каза, нека да ви кажа какво пише в Библията. Той казва, не, никакъв случай, не искам да слушам за никаква Библия.
Аз съм уверен, че този професор не е прочел Библията. Какво има този човек против Библията? Какво има против Библията? Когато ме разпитаваха Държавна сигурност и ме попитаха имам ли нещо против народната власт, аз им казах да, имам, защото народната власт не е осигурила достатъчно Библии за нашия народ. Те се развикаха срещу мен, заплашиха ме със 7 годишен затвор и аз ги попитах: добре, вие против Библията ли сте? Там пише народа да не краде, да не лъже, да не убива, да не лъже свидетелства против ближния си, да не прелюбодейства. Вие за обратното ли сте? А те ми отговориха: не сме за обратното. Ама там в тая Библия пише за червения звяр. Какво ще кажеш за червения звяр? Затова мисля да кажа няколко думи за червения звяр, защото през 2000-та история на човечеството хората са вярвали, че Нерон е червения звяр, после, че Хитлер е червения звяр, че Наполеон е червения звяр, че Ленин е червения звяр, че Сталин е червения звяр, после се заговори, че Мао Цзедун е червения звяр, после някои тълкователи на Нострадамус казаха, може би Садам Хюсеин ще излезе червения звяр и така нататък. Червения звяр, според Библията, е личността Антихрист. Антихрист, за когото нашия Спасител Господ Исус Христос казва: аз дойдох в името на моя небесен Отец, т.е. в Божието име. Вие не ме приемате, но ще дойде един в своето си име, него ще го приемете. Този антихрист в много скоро време може би ще се изяви в цялата вселена. Той ще стане световен господар и диктатор, световен духовен водач, ще обедини всички религии. Християни, мюсюлмани, юдеисти, католици, православни, протестанти в едно и той ще бъде глава на тази супер църква. Освен това ще бъде глава на цялата планета. Но ние знаем от откровението какво ще се случи на ония, които му се поклонят и какво ще се случи с самия него. И затова ония, които му служат и са на духа на Антихриста, мразят Библията и искат да я затрият. Да не се говори за червения звяр, защото комунистите били с червен цвят, ами и ЦСКА са с червен цвят и те ли са антихристи? Червеният цвят си е цвят от дъгата. Един червен, един зелен, един син, един жълт. Ето, тук има един червен карамфил. И той ли е опасен? Лолетата червените опасни ли са? Розите червени опасни ли са? Има коли, които са бойдисани червено. И тех ли да ги мразим? Така че явно, че тези служители на Държавна сигурност не са били наясно. Едва ли са чели Библията. Но за червения звяр са чули. Това е червения звяр. Личността Антихрист, който ще възстане против християнството, ще се опита да унищожи християнството и няма да успее. Както не можаха и всички ония, които се опитаха да го унищожат, няма ги. Отидаха си. Защото Христос е жив. И Той не може да бъде унищожен. Защото Христос е истината, а тя винаги възкръсва. Разбира се, има много
такива тълкования, че комунистите ще възцарят антихриста, че франкмасоните ще възцарят антихриста, че евреите ще го приемат. Това го казва Господ Исус Христос, но дали те ще го възцарят? И тук искам малко да се отклона с евреите, защото този антисемитизъм отново се надига срещу евреите. 2000 години толкова жертви, толкова преследвания. Една от причините да има антисемитизъм е борбата против Христос. Не може Христос да бъде победен. Откажете се. Няма да може да победите християнството. Вече на планетата има около 2 милиарда християни. Чухме за Китай, че там са били унищожени всички църкви, всички библии. Останала една библия само в Държавния музей в Пекин. Днес обаче християнството в Китай се възражда. Китай е поискал от Южна Корея да му изпратят 100 000 мисионери. Не знам дали Южна Корея вече е изпратила 100 000 мисионери, но сигурно и от други страни са заминали мисионери. Но тези мисионери няма да подготвят по 1-2 ученика, а тези, които те подготвят, сами ще станат мисионери и ще разнасят благовестието. Така че е невъзможно да бъде унищожено християнството и напъните на масоните и на юдаистите. Те се сърдат, евреите, и казват, искат, карат ни на сила да станем християни. Никой не ви кара да станете на сила християни. Никой не ви кара на сила да ставате. Вие самите се обличате и искате да ставате министри, генерали и по този начин лъжливо се покръствате и оттам ви идват проблемите. Останете си във вашата религия. Ние уважаваме вашата религия. Ние уважаваме Мойсей. Но Мойсей писа за Исус. Защо не го приемете? Ето и сред вас Бог ще издигне един пророк като мене. Него да слушате. Кой е той пророк? Чакате го те първа да дойде. И той дойде. Той ви каза, обичайте ближния си. Обичайте Бога. Какво искате да ви каже? Искате да ви каже, ето аз сега ще стана световен господар и вие ще станете министри в моето царство. И вие ще управлявате света, защото Библията пише, светиите ще управляват света. Да, светиите ще го управляват. И аз вярвам, че така ще бъде. Светиите. Но мислите ли, че едни убийци са свети? Мислите ли, че тия, които проливат реки от човешка кръв са свети? Знае се кои са свети, ония, които са прославили Бога с живота си и с смъртта си. Те са прославили Бога. Това са светиите, те ще управляват света. И така, драги зрители, искайте вероучение. Майки, Бог ще ви пита в съдния ден. Господ ще ви изправи на съд и ще ви пита, защо не каза на твоето дете, че аз съм умрял за него, че аз съм възкръснал за неговото оправдание, че аз ще му дам вечен живот. Защо не му каза? Страшна трагедия ще бъде. Аз съм свидетел сега как майки идват да се молиме за синовете им, за дъщерите им, защото са наркомани, защото са проститутки, защото са алкохолици. А защо не им говорихте, когато те беха малки? Защо не им говорихте? Ами страхувахме се, че ако кажат в училището, че вярваме в Бога, може да ни уволнат.
Ами да ви уволнат, ще си намерите на друго место работа. Но децата ви ще бъдат спасени. А сега, разбира се, по въпроса за спасението може много, много да се говори на човешката душа. И това е един процес. Спасителя казва, че Божието Слово се сее като жито. И то покълва, и то израства, дава злак, после израства, появява се клас, напълва се с семена и узрява, и тогава се ожънва и се прибира в житницата. По въпроса за спасението искам само това да ви предупредя, драги приятели и християни. Исус обещава: който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Но той казва: който устои до край, спасен ще бъде. Така че уния ваши деца, които започнат да учат вероучението, тръгват в този път на спасението. От тях зависи дали ще продължават да вървят по пътя или ще се отклонят. Защото в посланието си към евреите апостол Павел пише в 10 глава 38 стих: а праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него, казва Господ. Но ние не сме от тия, които се отклоняваме, а вярваме за спасение. Така че този, който е тръгнал в този път, в пътя на вярата, той трябва да устои до край. До край, защото ще дойдат изпитания върху цялата вселена. Всяка душа ще мине през изпит. И така, тия, които закърмят децата си с вярата, те ще тръгнат в този път. А когато Бог поеме едно дело в една душа, той помага на тая душа да устои до край. Наскоро ми разказаха за един младеж, той сега е на около 26 години. Посетих този дом и си спомних как това дете усърдно се молеше на Бога, когато беше малък, на 10-12 години. Майка му ми разказа, че когато бил на 16 години, под лявата мишница се появила една голяма буца, колкото юмрук. Лекарите изследвали това образование и били категорично: операция, рак. Аз съм забравил, но майката каза: тогава сме се молили за това момче и на сутринта, когато отишли при лекарката за преглед, и момчето се е съвлекло, оказало се, че буцата я няма. Знаете ли какво отговорила лекарката на тази майка? Когато посетих дома ви, направи ми впечатление една книга. Тя се казваше Библия за деца. И си казах: това семейство са вярващи. А защо това зло ги е сполетял? Сега не се учудвам, че вашето дете е здраво. Ето, това семейство е тръгнало в правия път. Това момче, Георги,
сега е жив и здрав. И майка му е радостна, че има здрав син. Но той продължава да се държи здраво за вярата в Бога. Не казвам, че ако не беха вярващи, Бог щеше да допусне това момче да умре. Може би те щеха тогава да тръгнат да търсят Бога. И пак Господ да го върне от смърт в живот. Но мнозина отказват да търсят Бога. И си отиват така, без Бог. А е страшно човек да напусне този свят без Бога. Страшно е. Затова е необходимо, драги родители, учители, директори, министри, депутати, разберете го най-после. Българските деца трябва да учат вероучение, за да има изход в моментите, когато лекарите, когато медицината ще каже, няма изход. Свидетели сме на хора изцелени от най-различни, според медицината, неизлечими болести. Освободени от алкохолизъм, освободени от наркомания. Освободени за един ден. Изцелени от тумори в главата и изчезнаха туморите. Моята племеница Румяна имаше бучка на гърдата колкото яйце. Бучката изчезна. Една сутрин тя извикала, майко, сестра ми се и се разтреперали краката и стичала, какво, Руми? Бучката я няма. А професор Киров беше казал, това образование не може да бъде премахнато по никакъв начин, освен чрез операция. Лечение с химиотерапия и облъчване. Но Румяна се отказа от химиотерапията и облъчването. Не ви казвам вие да се отказвате, но тя имаше вяра. От тогава минаха 20 години, Румяна е жива и здрава и работи. И си гледа семейството. Оня, който е намерил Бога, оня, който е тръгнал в пътя на вярата и на вероучението, намерил е огромно съкровище, което не може да се купи с пари. Това е истината. Защо лишавате българските деца от това съкровище? Защо лишавате българските деца от тази радост, от това блаженство? И най-вече, защо ги лишавате от вечния живот? Защо ги лишавате от вечния живот? Слушах някаква служителка на министерството на една работна среща да казва, имам 3 деца, но аз съм против вероучението. Дано да се покаете, госпожо. Дано да се покаете и дано вашите деца не ви слушат, но намерят вероучението. Защото ще се събудите в ада заедно с децата си, ако не повярвате. Това е истината. Това е истината. Вярвате или не вярвате, ще видите, когато затворите очи. Не ви плаша, казвам ви истината. Изберете си пътя, по който трябва да вървите. Но не пречете на българските деца да наследат вечния живот. Ако вие сте решили да гинете по пътищата си, това си е ваш проблем, имате свободна воля. Но вие не пречете на българските деца да намерят спасение на душите си, изцеление на телата си, освобождение на духовете си. Депресирани деца, пълни психиатри, няма места вече в болниците. Един мой колега казваше на времето, където църквите са пълни, там затворите и болниците са празни. А където църквите са празни, като в България,
Строят се нови затвори и нови болници, защото не стигат. Въведете вероучение. Голяма част от затворите и от болниците ще станат излишни, празни. Разказаха ми, че в град Елена преди 9 септември имало държавна болница. Но там в тая болница имало само един човек. И лекарите го държали там и му казвали, ще те храниме с кебапчета и с пасти, стой тука, за да не закрият болницата. А сега какво е в болницата? Какво става с Министерство на здравеопазването и на медицината? Какво става с този народ? Защо е така? Защото отхвърлиха източника на живота. Аз съм Господ Бог, който ви изцерявам. Така казва Божието Слово. Обърнете се към Него, за да живеете. Нямало учители за вероучението. Лъжа. Лъжа, която се говори по медиите. Всяка година семинарите, богословски училища, богословски университет завършват нови, нови, нови младежи и девойки, готови да поемат предмета вероучение в училищата. Но антихристите пречат. Виновен си е нашия народ, който гласува за антихристи. Когато отидете да гласувате на изборите, питайте ги, вярвате ли в Бога, господа депутати? Не вярвам. Тогава не те признавам. Няма да гласувам за теб. И тук искам да кажа лъжата на някои управници, които отиват и палят дебели и големи свещи по църквите, но после се отричат. Бившия президент на България Желю Желев заявява, че бил православен християнин. Но, забележете, не вярвал в никакъв Бог. Не вярвал в никакъв Бог. Почитал и уважавал традициите на православната църква. До там се спира неговата вяра. Няма да ви ползва господин Желев такава вяра. Няма да ви ползва в съдния ден. Предупреждавам ви. Няма да имате полза от такава вяра. Покойният Продев и госпожа Клара Маринова на едно Възкресение Христово, една журналистка ги попита: Вие вярвате ли, че Исус Христос е историческа личност? И те отговориха: Да, разбира се. Продев каза: Той бил голям философ. А вярвате ли, че е възкръснал? И двамата отговориха: О, не! Това е легенда. Няма да ви ползва такава вяра. Няма да ви ползва такава вяра. Напоследък много хора учат богословие, за да имат висше образование. И тук се връщаме на това да учат ли децата и студентите богословие, но да не вярват в Бога. Дали вярвате, дали не вярвате, това си е ваш проблем, но аз сънувах сън, че се намирам в ада. Тоя сън ми беше даден за едни еретици, дошли от Украина да лъжат българите тука и да ги отклоняват от пътя на вярата. Една жена облечена като монахиня и един мъж облечен като свещеник беха образували тук някаква църква на слънцето и заблуждаваха младежите. Разбираш се, напуснаха България, когато беха разкрити, но аз сънувах сън, че те ще бъдат осъдени и ще бъдат в ада. Казах им го, но те казаха, това е символично. Но там,
този, който ме водеше, ме заведе в едно огромно помещение, един огромен затвор, където беха натъпкани като сърдели душите на мнозина човеци, които са завършили богословие, които са завършили духовни академии, които са завършили библейски курсове. И този, който ме водеше, ми каза: тези хора са учили вероучение. Те са завършили богословие, но не са вярвали във възкресението на мъртвите. Не са вярвали, че Исус Христос е възкръснал. Разбирате ли какво искате, господа професори, когато желаете да се въведе вероучение в българските училища, но децата да не вярват в възкресението на мъртвите? Искате по хитър начин да ги пратите в ада. Апостол Павел пише: ако не вярваме във възкресението на мъртвите, ако не вярвате във възкресението на мъртвите, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Празно ще бъде и вашето знание, които знаете, четете и имате знания за Библията, но не вярвате във възкресението на мъртвите. Затова моето категорично мнение е, че трябва да има не религия, а вероучение в училищата и университетите на България, и това вероучение да учи младите да вярват на всичко, каквото са писали Мойсей, пророците и апостолите Христови. След възкресението от двама ученици на Исус пътували за град Емаус. Исус се доближил до тях и ги чул да се разговарят. Попитал ги: за какво говорите? Какви са тия разговори, които водите? А те му отговорили: само ти ли си странник в Израел и не си ли чул какво се случи с Исус, силен в слово и дело? Как го убиха, как го предадоха на римляните и те го разпънаха на кръст? А Исус им заговорил и казал: о, мудни по сърце, да вярвате на всичко, каквото е писал Мойсей и каквото са писали пророците. Не трябваше ли Христос тъй да бъде предаден, тъй да бъде убит и да пострада и в третия ден да възкръсне? И когато вечерта вечерали, той взел хляба и разчупил и благословил, изведнъж изчезнал. И те си казали един на друг: не горяха ли сърцата ни, когато пътувахме с него? Може би ще кажете: това е легенда. Никаква легенда. Аз вярвам, че е било точно така. Затова е необходимо децата да учат вероучение и да вярват на това вероучение. Тъй като заговорих за сънищата ми за ада, трябва да ви кажа, че няколко пъти Господ допуска, разбира се с учебна цел, да видя и други хора, които са затворени в ада. Но един ден се молих за една майка, която беше се самоубила. Самоубийството е непростим грях. И в юдаизма, и в исляма, и в християнството самоубийството е непростим грях. И сигурно ще ме попитате: ами тези камикадзета, които се самоубиват,
Има някои изключения в Корана, където се казва, че човек може да се самоубие, но само заради Божията слава. А кой определя кога човек ще се самоубие за Божията слава, това не е обяснено явно техните политически водачи, които не искат да се убиват за, самоубиват за Божия слава, но учат там деца и момичета и жени да се самоубиват. Но аз вярвам, че самоубийството е страшен грех. И аз си мислех за тази майка и си казах, Господи, няма ли милост за тези, които се самоубиват? И си мислех, не е възможно, Господи, ако някой човек посегне на живота си в едно състояние на неадекватност, земните власти за такива деяния не ги съдат, а ти си справедлив. Аз съм твърдо уверен, че Бог никога, никога няма да осъди невинен човек. Никога, защото той е казал, че мрази ония, които осъждат невинни и които оправдават виновни. И тогава Господ ми даде сън, че се намирам на един остров в океана. Един пустинен остров, където няма абсолютно нищо. Пустиня. Заградена с огромни скали. И там на този остров са изпратени душите на самоубийството. Но този, който ме водеше в съня, ми каза, че ония човеци, които планират прелюбодейство и го извършат, които планират изнасилване и го извършат, блудство и го извършат, или различни форми на сексуален разврат, като хомосексуализъм или други форми, душите им ще бъдат заточени на този пустинен остров. Вдигнах ръцете си към небето и започнах в съня си да се моля. Господи, милост за младежите и за уния, които живеят в беззаконие. Пропуснах да ви кажа, че този, който ме водеше, ми каза, че уния, които живеят без да са сключили граждански или църковен брак, ще бъдат осъдени като самоубийци. Разбирайте го както искате. Но там, в съня си, изживях един ужас за тези млади момчета и момичета, мъже и жени, осъдени като самоубийци. Винаги, когато планираме да извършим някакъв грях, за да погубиме душите си, ние правиме страшно самоубийство на собствените си души. Когато правителството на Хитлер е запланувало избиването на 11 милиона евреи, в този момент те са подписали смъртната си присъда. Това е истината. Не планувайте грехове да вършите, брати и сестри, но пазете се от греха, защото зад всеки грех стои човекоубийца Сатана и той ще се радва, и неговите бесове ще се радват, когато решите да изпълните своя пъклен план, те ще ви помагат да го изпълните, за да могат след това да ви погубят. Затова внимавайте какво говорите, господа професори, министри, служители в Министерството на просветата, когато казвате, децата може да учат религия, може да учат вероучение, но
да не вярват в Бога. За тия думи ще давате отговор пред Господаря на Вселената. И той ще ви попита, когато казахте това, на Бога ли служехте, на Христос ли се покланяхте или на Антихриста? Вчера ме питаше едно момиче, какво значи да се поклониш на Антихриста? Ами това е, да се поклониш на Антихриста, да служиш на сили, които са противни на Христос. Тук се подсещам сега, явно Святия Дух ме подсеща, да кажа и за тая номинация на Петър Дънов. Християни, които номинираха и застанаха на страната на Петър Дънов, че той е най-великият българин. Поставиха го по-високо от светите брата Кирил и Методи, от патриарх Евтимий, от патриарх Киприан, от над 600 български канонизирани свети и над 50 царе и държавници, които Бог е употребил в историята на България. Номинираха един еретик за втория българин след Васил Левски. Какво се е случило с тези хора? Чисто и просто тия хора са застанали на страната на сили, които са противни на Бога. Те са се поклонили на духа на Антихриста. Защото Дънов проповядва и лъже народа, че той е преродилия се Христос. В неговите писания има такива думи, че той щел да възкръсне. Къде е? Нали знаете къде е гроба му? Защо не е възкръснал? Че той можел да възкресява мъртви, но мъртвите не искали да възкръснат. За съжаление, този човек е успял да обърка умовете на над 3000, такава информацията, българи, които са негови последователи. Знаете ли какви са тия хора, които вярват на лъжите на Петър Дънов? Това са хора, които се стремят към славата. Журналисти, артисти, художници, поети, на които им се иска да се прославят и те да се преродат, както Лъжедънов, в царе, в принцеси. Срещал съм дъновисти и когато ги питам в миналия си живот, ти какъв си бил, как какъв цар? Аз съм била принцеса. И все царе и принцеси. Никой не иска да се преражда в овчар, в работник, в стругар. Аз съм срещал много работници. Работех в един завод, който беше над 3000 души. Много селяни познавам. И между тех не срещнах дановист. Виждате ли кои се хващат на въдицата? Хората, които търсят слава. Но молитвата Отче наш завършва с думите. Защото Твое е царството и силата и славата. Славата е Божия. Не се заблуждавайте. Бог няма да даде славата си и особено на уния, които изопачават писанията. Но по въпроса за еретика Петър Дънов и въобще за ересите, ще имаме друго предаване. Тук само споменавам, че ересите, които се разпространяват по целия свят, също са погрешен адрес, в които ги тика лукавия, за да погуби душите им. И заповедта към християните е след като поговориш с
Еретик, веднъж и два пъти отстрани се от него. Много често последователите на различни ереси завършват живота си с самоубийство, защото бесовете ги водят натам. А Божието Слово, а Бог казва в Словото си, че самоубийството е непростим грях. Защото онзи, който се самоубива, разрушава Божия храм. А този храм сме ние човеците. А този, който разрушава Божия храм, него Бог ще го разруши. Затова е толкова страшен този грях. Някога самоубийците не са ги погребавали в гробищата, а настрани от гробищата. Не са ги опявали. Разбира се, не бива да бъдем прекалено жестоки към тия нещастни хора. Но умишленото посягане на живота Бог го забранява. Макар че в очите на някои хора самоубийците може да изглеждат големи и велики герои, те са нещастни хора. Измамата и лъжата на техните учители, че Бог или Аллах им е приготвил харем в отвънния свят и вечен живот, ще видят, когато затворят очите си. Враговете на човеците, враговете на християните, а и на мюсюлманите, много добре знаят как да действат върху най-чувствителните струни на човешкия живот – сексуалността. 40 девици Аллах щял да им приготви там в небето. За какво му са 40 девици? За да развратничи. За това ли? Така ли Бог е наредил? Който се гръмне и се самоубие, ще му даде такъв харем. Една голяма лъжа. Но да ги оставиме на мира, можеме да се молиме Бог да ги вразуми, защото краят им ще бъде такъв, какъвто беше и на японските камикадзета и самурай. Лъжливи религии. Японските камикадзета вярваха, че техният император е Бог и се самоубиваха за него. Тяхната религия е такава, че който се самоубие, т.е. самоубийството е грях, но когато става въпрос за самоубийство заради императора, който е Бог, това не е грях. Но когато императора призна капитулацията на Япония, японците изведнъж разбраха, че императора не е никакъв Бог, защото Бог не може да бъде победен. Бог не може да бъде победен. А техният Бог призна капитулацията си. И тогава мнозина японци се оттърсиха от това суеверие. Разбира се, има и други идоли, за които човек може да бъде излъган от дявола да погуби душата си. Но това запомнете, не посягайте на живота си. Вашия живот ви е даден от Бога и само Той може да го вземе. Когато Йотапата била заградена от римските легиони и те проникнали вече след 47 дни обсада,
избили около 40 000 души, останал Йосиф Флавий с една малка дружина и те решили да не се предадат в ръцете на римляните. Но според Библията убийството е грях, и то смъртен грях, но самоубийството е непростим грях. И тогава те се наредили в една редица, Йосиф Флавий е наредил всеки трети да убива четвъртия. И така, понеже убийството е грях за смърт, но самоубийството е непростим грях за вечна смърт, те се избили едни други и накрая останали двама. Йосиф Флавий и един от неговите колеги. Тогава Йосиф Флавий казал на своя приятел: избирай. Ако ме убиеш, оставаш сам и трябва да се самоубиеш. Ако аз те убия, ще трябва аз да се самоубия. И тогава неговия приятел казал: убий ме. Йосиф Флавий го убил, но не се самоубил. Продължил войната, но видял, че съпротивата е безсмислена, защото загивали цели градове, опустошавани от римската армия, и накрая се предал на военачалника Веспасиан, като му пророкувал, че той ще стане император. И наистина след 3 години Веспасиан става император и освобождава Йосиф Флавий да придружава императора, да придружава и бъдещия император, сина на Веспасиан, Тит, в юдейската война. Бог го е допуснал това, за да опише всичките ужаси на тази война. Защото евреите отхвърлиха вероучението, което Исус Христос им донесе, когато го водеха към Голгота и жените на Йерусалим плачеха. Той се обърна и им каза: жени йерусалимски, не плачете за мене, а плачете за себе си. Защото идват страшни дни, с мои думи казвам, за Йерусалим. И заплака за Йерусалим. Йерусалиме, Йерусалиме, колко и пъти исках да събера чадата ти, както кокошка събира пилците под крилата си. Но вие не поискахте, не рачихте. Затова сега домът ви остава пуст. Тези думи на Спасителя се изпълниха 2000 години. Дома на жителите на Йерусалим остана пуст до 1948 година, когато на 14 май беше образувана отново еврейската държава Израел. Думите на Спасителя се изпълниха. Те не искаха да чуят за Христовото вероучение. Това ли искате и вие, господа професори и министри? Не искате Христовото вероучение. Това ли искате дома на софиянци и дома на българите да остане пуст? Зато това се и случва. Вече 2 милиона младежи са напуснали България. То натам върви България. Опомнете се, обърнете се към Господ нашия Бог, потърсете го и Той ще ви отговори. Господ да се смили над децата и над младежите на България. Пише ми някакъв вярващ човек по интернет и казва: много често казваш Бог да благослови България, но аз не вярвам, че ще я благослови.
Не вярвам, че Бог ще благослови България. Защото беззаконието, разврата вилнеят в България. Корупцията вилнее в България. Но аз, скъпи приятели, вярвам. Вярвам, защото знам, че живият, възкръсналият Господ Исус Христос работи в България. Свидетел съм как един след друг българи се обръщат към Господ, приемат го за свой личен Господ, Спасител и универсален лекар, и Той ги изцерява от неизлечими болести. Свидетел съм, че това става в България. Скъпи деца, младежи, фарисеите, учените хора, великите учени по онова време на Израел, научиха народа да не вярва на Господ Исус Христос. Подучиха народа да каже на Пилат, когато той ги предупреди и каза: «Невинен съм за кръвта на този праведник», те да крещат и да викат: «Разпни го! Кръвта му да бъде върху нас и върху чадата ни». Сега еврейските мъдреци казват: това нещо са го прибавили християните, евреите не са казали тези думи. Ама историята показва, че са ги казали. Историята показва, че са ги казали. И във вашата Библия, скъпи еврейски братя, е записано във втората, във Второзаконие 18 глава: Бог ще издигне пророк като мене, казва Мойсей, него да слушате. И всяка душа, която не слуша този пророк, Бог ще търси сметка от нея. Ами ето вече 2000 години, вие не искате да го слушате, и Бог ви търси сметка. Това е причината. Не е причината инквизицията. Не е причината Мохамед. Не е причината Антиох. Не е причината и Ленин. Не е причината и Сталин. Причината си е във вас, защото вие не искате да слушате този ваш сънародник, който дойде в името на Бога. Вие го отхвърляте, но ще дойде един в своето си име и него ще го приемете, но жестоко ще бъдете измамени. Драги приятели, искам да ви прочита няколко думи от Светото Евангелие според Евангелист Марко. Господ Исус Христос каза на апостолите, когато вече беше възкръснал, като им рече: идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. Когато свещениците кръщават възрастни хора, те питат този, който ще се кръсти: отричаш ли се от Сатана? Три пъти. И той трябва да се отрече. Когато кръщават деца, питат кръстника: отричаш ли го от Сатана? И после още три пъти го питат: отрече ли го от Сатана? Отреко. Затова приемането на Господ Исус Христос за свой личен Господ и Спасител
се придружава и с едно отричане от неговия противник. Сатана, духа на Антихриста и духа на лъжепророците. И затова ние правиме едно такова отричане и приемане на Спасителя. И ако вие желаете, повтаряйте след мен, аз ще ви водя в това отричане и приемане на Спасителя. Всемогъщи триединни Боже, отричам се от Сатана, от духа на Антихриста и духа на лъжепророка. Отричам се от всичките им служители, от всичките им дела и от всичката им гордост. Не желая да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен. Моето желание тук на земята и във вечността да бъда с Господ Иисус Христос, с Неговата църква и Неговите светии. Затова приемам Господ Иисус Христос за мой личен Господ и Спасител, за универсален лекар, за освободител на духа, душата и тялото ми, за прошка на греховете ми и за вечен живот. Господи Иисусе Христе, прости греховете ми, изцери тялото ми, спаси, моля те, душата ми. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешили против мен. И те моля и ти да им простиш. Ако върху мен са изговорени клетви, заклинания, магиосничество и други сатанински дела, унищожи ги, Господи. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, разруши проклятието, Господи. Аз обичам всички мои роднини, но се отричам от греховете им, от неправдите им и от беззаконията им. За Тебе е писано, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Моля ти, Сине Божий, разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето тяло. Разруши делата на дявола в България. Благодаря ти, че ме приемаш. Вярвам и изповядвам. Вяра в Бог Отец,
Бог Син и Бог Святи Дух. Вярвам и изповядвам вярата си според Никео Цариградският символ на вярата. Благодаря ти, че ме приемаш. Господи, вярвам на думите ти, че никой, който дойде при теб, няма да бъде изпаден вън. И съм уверен, че ти ме приемаш. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде на името ти. Амин.